Здравейте, приятели! Здравейте, евроатлантици! Здравейте, родолюбци! Добре дошли в канала на Целокупна България. Днес да разгледаме една историческа справка, да направим по-точно една историческа справка за спасителите на България от времето на Костов до сега. След като свалиха Жан Виденов, да не разискваме този въпрос, дойде спасителя Костов. Костов какво направи? Да, той започна една тотална разпродажба на българските активи. Само един ще спомена от тези всичките 3000 и повече български заводи и предприятия. И това е компанията Балкан. Тя имаше стойност от 3 милиарда, да. А Костов я продаде за 150 хиляди долара. Така, този първия спасител продаде много неща. После дойде другия спасител, царят, да. И той продаде другите активи, БТК, енергоразпределителните дружества и още един-два завода. Само една лека справка да направя. По това време в Македония беше продаден техния телеком за 1 милиард. Македония, която като население, колкото София, да кажем, така. А нашата БТК беше продадена за 220 милиона евро. Като в сметките на БТК имаше около 100 милиона лева. Чист подарък. Така. И ето царя спасител. Нали? След царя спасител имаше една сглобка. Царя, Станишев и Доган. Не, ще прекъс. Там няма какво да говорим. После дойде спасителя Борисов. И той така ни спаси, да. Чудеса направи. България по това време, 2009 година, имаше около 10 милиарда външни заеми. 15 години по-късно, когато той напусна, да, България вече имаше почти 3 пъти повече задължения, дългове. Добре се погрижи той. Да не говориме, парите от магистралите, парите от еврофондовете и така колко се открадна. И сега идваме до спасителя Румен Радев, летеца. И той ще ви спасява. Сега сами ще видите как ще ви спаси. Да. Драги зрители, какво си мисля, драги приятели? Не е ли време да не вярвате на спасители? Кой от тези спасители, да кажем, има изготвена национална доктрина? Никой. Само ние имаме изготвена национална доктрина. Ние Целокупна България. Защото мислиме за родината си, а не мислиме за някакви други неща. Като тия ППДБ-ците, които искаха, като си свършат мандата, да ходят по островите, да, с откраднатото, разбира се. Така. Драги приятели, време е да помислите. Програмите на партиите явно вие не ги четете, но поне се поинтересувайте, поне малко. И не вярвайте на разни спасители. Те спасяват себе си и собствените си джобове, а не спасяват вас. До следващия път, драги приятели, и мислете за нашата родина. Тя ни е само една.